Здравейте, колеги! Днес ще ви представим темата анализ на маркетинговите разходи. Аз съм Ива Спасова, аз съм Ивелина Гигова. Аз съм Даниела Станева. В тази презентация ще ви представим какви са маркетинговите разходи, анализ на маркетинговите разходи, връзка на маркетинговите разходи и обем продажби, анализ на разходи и обем печалба. Какво са маркетинговите разходи? Маркетинговите разходи са тази част от общите разходи, която проистича от осъществяването на маркетинговите функции. Наличието на маркетингова настройка на мисленето, пълното посвещаване на грижата за високо качество на продуктите и осигуреността с достатъчно пари са сред най-важните предпоставки за успешен маркетинг. Сумата на тези средства зависи от размера на фирмените цели. Маркетинговите разходи зависят от характера на фирмената дейност, но най-общо към тях могат да бъдат отнесени такива разходи като преки разходи по продажбите, непреки разходи по продажби, насърчаване на продажбите и други. Особености на маркетинговите разходи и проблеми при анализа им. Сложност на маркетинговите разходи. Маркетинговите разходи в повечето случаи са доста сложни, например, разходите за осъществяване на персоналните продажби. Комисионните зависят от обема продажби, а заплатите са постоянни за даден финансов период, те посочените разходи са смесица от постоянни и променливи разходи. Трудности при идентифицирането им. Някои от разходите по реализиране на маркетинговата дейност не могат да се определят точно, защото част от маркетинговите функции не се осъществяват в маркетинговия отдел. Това затруднява отчитането и наблюдението им. Ползата от съкращаването на разходите. Съкращаването на средните или пределните разходи на фирмата позволява или да се намали цената, или да се увеличи нормата на печалбата при съществуваща цена. Иновациите, свързани с редуцирането на разходите, са особено привлекателни, тъй като последствията от тяхното приложение са по-предсказуеми в сравнение с други иновации. Маркетингови разходи като генератор на доходи. В счетоводните отдели се счита, че производствените разходи са необходимост и не предизвикват никакво съмнение, докато маркетинговите са нещо, което натоварва разходите на продадения продукт и не са вътрешно присъщи. Маркетинговите разходи в ролята на инвестиция. В традиционните схеми за калкулиране на печалбата и загубата на фирмата маркетинговите разходи не се разглеждат като инвестиция, която с времето трябва да бъде откупена, а по-скоро се възприемат като изразходвани за година или повече средства. Сега аз ще ви представя по-подробно анализа на маркетинговите разходи и това каква е неговата основна цел. В процеса на маркетинговото планиране, фирмата разпределя своите ресурси между различни маркетингови сегменти. В практиката, мениджърите често не разполагат с ясна и точна информация за съотношението между приходи и разходи във всеки отделен сегмент. Разполагането с тази информация би улеснила значително определянето на приоритети и вземането на решения за разпределение на ресурсите. В повечето фирми не е ясно каква част от общите средства се изразходват за маркетинг на отделен продукт, а маркетинговите разходи биват разглеждани като едно цяло, свързано с общия обем на продажбите. Обяснението се дължи на две основни причини. Първо, маркетинговите разходи нерядко се възприемат като неизбежни текущи разходи, а не като стратегическа инвестиция. Второ, в редица случаи отсъства систематична методика за тяхното аналитично разпределение и оценка. Когато фирмата работи с разнообразно продуктово портфолио, различни клиентски сегменти или множество пазари, възниква необходимост от сегментен анализ на маркетинговите разходи. Това предполага маркетинговите разходи и резултати да се оценяват диференцирано, а не в обобщен вид. Прилагането на сегментен подход позволява по-прецизно управление и предотвратяване на типични управленски грешки, като например свръхфинансиране на маркетингови дейности, което води до намаляване на икономическата ефективност и по-ниска възвръщаемост. Недостатъчно финансиране, което ограничава пазарния потенциал и води до пропуснати възможности за растеж. Небалансирано разпределение на бюджета по елементите на маркетинговия микс, високи разходи за реклама и ниски за лични продажби. Неправилно разпределение между отделните продукти на маркетинговите разходи. Анализът на маркетинговите разходи, освен да предотврати тези проблеми, цели също определяне на реалните маркетингови разходи, така че заедно с производствените разходи да се изчисли нетната печалба. Оценка на разходите по продуктови линии с цел измерване на тяхната индивидуална рентабилност. Анализ на разходите за обслужването на различни сегменти, изчисляване на показатели за ефективност като разход за търговски контакт, разход за поръчка и разход за привличане на нов клиент, оценка на управленския принос по отношение на контролируемите разходи. Сравнение на алтернативни стратегии.
Следователно, анализът на маркетинговите разходи представлява ключов инструмент за стратегическо управление, тъй като подпомага избора на целеви пазари и продуктови решения, като същевременно трябва да се отчита, че въздействието на маркетинговите инвестиции върху рентабилността е значително по-трудно за прецизно измерване и прогнозиране в сравнение с ефекта от промените в производствените разходи. Нека сега разгледаме връзката на маркетинговите разходи и обема на продажбите. Промените в маркетинговата стратегия водят до изменения в обема на продажбите. Това явление се описва чрез понятието еластичност, което измерва процентното изменение на продажбите спрямо промяната на цена или друга маркетингова променлива. Продажбите на фирмата зависят от множество фактори. Част от тях са неконтролируеми, макроикономически, демографски, социални и други, които маркетинговият специалист трябва да наблюдава, оценява и прогнозира. Другата група включва контролируемите променливи, елементите на маркетинговата стратегия, които се управляват с цел постигане на желаните продажби. Функцията МКЯ реакция на продажбите описва връзката между обема на продажбите и нивото на отделните елементи на маркетинг микса, при условие, че останалите фактори остават постоянни. Чрез подходящи аналитични методи, маркетинговият специалист може да оцени как промените в цената, рекламните разходи, организацията на търговския персонал и общите маркетингови разходи влияят върху продажбите. Първият метод е експертна оценка. При него се вземат предвид минали наблюдения на маркетингови специалисти за маркетинговата стратегия и се сравняват получените оценки. Основно предимство на метода е, че професионалистите познават, разбират и оценяват много точно пазара. Методът е евтин и се прилага лесно, но пък е субективен метод, който може да бъде манипулиран от селективната памет на мениджърите. Следващият подход е проучване на потребителите. Тук се прави директно проучване на потребителите като тестове, анкети и интервюта. Относително евтин е, но не винаги е приложим за всеки продукт. Третият метод е пазарен текст наклонена черта експеримент. При него тестваните субекти се поставят при специфични условия за определен период от време. Предимство е възможността да се открои ефектът на маркетинга върху обема на продажбите. Основен недостатък е, че той е най-скъпият метод, изисква външна експертиза и строг контрол, а също е и бавен. Последният метод е статистически анализ на търсенето. При него се използват математически модели на търсенето. Той позволява да се отчитат много фактори, но е необходим широк диапазон от данни. Скъп е и е приложим само за резултати от минали години. Анализ, разходи, обем, печалба. Анализът разходи, обем, печалба. Cost Volume Profit Analysis представлява инструмент, чрез който аналитиците и мениджърите на компанията изследват зависимостта между обема на продажбите, разходите и печалбата на предприятието. Чрез него те могат да си отговорят на въпроса колко трябва да продадем, за да не губим пари и колко, за да печелим. Този анализ също позволява да се оцени как промените в продажната цена, променливите разходи, постоянните разходи и обемът на продажбите влияят върху финансовия резултат. Това подпомага вземането на много по-адекватни решения, като конкретно за маркетинга те са свързани, например, с определяне на цената, планиране на рекламния бюджет, избор на канал за дистрибуция, въвеждане на нов продукт, оценка на промоционални кампании и други. Преди да започнем ROP анализа, следва да сме разграничили кои разходи във фирмата са фиксирани Fixed Costs FC и кои променливи Variable Costs VC. Важно е да отбележим, че фиксираните разходи не се променят с промяна в обема на фирмената дейност, докато променливите разходи се променят пропорционално на обема на продажбите. След като е направено това разграничение, фирмата може да премине към определянето на маржа на приноса, критичната точка и съответно финансовия резултат. Марж на приноса, Contribution Margin, показва колко от приходите остават за покриване на фиксираните разходи и за печалба. Продуктовия марж на приноса се изразява последния начин. CM равно на S минус VC, където CM е маржа на приноса, Contribution Margin, S – продажби, Sales, VC – променливи разходи, Variable Costs. Коефициент на маржа на приноса представлява маржа на приноса, изразен като процента от продажбите. Едно минус VC върху S и показва процента от продажната цена, който остава за покриване на фиксираните разходи. Критичната точка, Break-Even Point, показва нивото на продажбите, под което не бива фирмата да пада, тъй като ще започнем да генерираме загуби. Това е нивото на продажби, при което фирмата няма печалба и няма загуба. Зависимост. В общ план, колкото по-ниска е критичната точка, толкова по-високи са печалбите и е по-нисък оперативния риск при равни други показатели. Критичната точка може да бъде изчислена по следните формули. Критична точка – брой продукти, равно фиксирани разходи, делено на маржа на приноса на един продукт. Критична точка в лева, равно фиксираните разходи, делено на коефициент на приноса. За по-ясното разбиране на представените формули и величини ще дадем пример.
Ако една фирма продава продукт на цена 50 лева и има променлив разход в размер на 30 лева за брой и постоянни разходи в размер на 20 000 лева, то маржа на приноса ще определим като от продажната цена за брой от продукта на фирмата извадим стойността на променливите разходи за брой или от 50 извадим 30. Така получаваме, че маржа на приноса е 20 лева. Критичната точка ще определим като разделим фиксираните разходи в размер на 20 000 лева на маржа на приноса или 20 000 разделим на 20 и получаваме 1000 броя. Този резултат показва, че фирмата трябва да продаде минимум 1000 броя, за да покрие разходите си. Важно е да споменем, че ROB анализа е базиран на връзката между обем, приходи от продажби, себестойност на продукцията и печалба в краткосрочен аспект, период от една година или по-кратък. Освен маржа на приноса и критичната точка, този анализ позволява изчисляването и на маржа на безопасността. Той измерва разликата между текущите продажби и критичната точка и показва с колко могат да намалят продажбите преди фирмата да започне да генерира загуби. Той се изразява в процента от продажбите по следната формула. Марж на безопасността в лева. Равно продажби минус критична точка върху продажби. Това беше нашата презентация. Надяваме се да сте научили малко повече за анализирането на маркетинговите разходи и защо това е толкова важно за успеха на една фирма. Благодарим ви за вниманието!